да издържаме, защото много важно е за нас да имаме потвърждение за сребърния медал на нашите момичета и да, ако можеше някак по-бързо момичетата от Беларус да изиграят и да видим крайното класиране. Наистина напрежението е голямо, но пък красиво състезание. Иляна имаше възможност да каже нещо много, много важно. Никой не поставя под съмнение олимпийското бъдеще на ансамблите. Основното, което се говори в кулоарите на художествената гимнастика, е, че може, на голяма вероятност, ако се редуцират олимпийския турнир по художествена гимнастика, това да стане за сметка на индивидуалните състезания. Което е доказателство, че ансамблите са достатъчно атрактивни. Наистина ансамбъл е така по-атрактивната дисциплина на този етап. И ако наистина не вземеме необходимите мерки, т.е. не ние, тези, от които зависи художествената гимнастика, нашите момичета в индивидуалното могат да имат така една тежка участ. Доколкото имам информация, доста спортове, които все още не са в олимпийското семейство, имат амбициите и заявяват така своето желание да станат членове на олимпийските игри, така че гимнастиката трябва по един безапелационен начин да извоюва правото си да бъде част. Независимо от всичко така негативно, което изговорихме за този правилник, аз смятам, че по отношение на съдийството има някакъв прогрес вече. Така, малко по-обективно е станало съдийството в художествената гимнастика, доколкото това е възможно. Остава да оправим и правилника и мисля, че няма да имаме този проблем. Но, пак повтарям, това е в ръцете на жените в Международната федерация, от които зависи всичко това. Член там и нашата председателка Мария Гигова. Така, тя много смело пред всички е заявила своето мнение, че наистина трябва да се промени правилника и е получила подкрепа на някои от членовете. И смятам с авторитета си, който има тя, че ще успее заедно с своите колежки в този смисъл да помогне. Много интересни моменти видяхме. Много интересни, да, на Бразилия, за съжаление, бъркат момичетата, но много оригинално. Много са им сложни съчетанията на Бразилия. Много, да. Много впечатляващ финал. Наистина. Така, аз съм добра приятелка с тяхната треньорка Барбара. Доста често се чуваме по телефона и тя много-много се вълнуваше за това световно приключи. Много го проточиха във времето.